Най-щастливите през октомври. Ето кои ще са тези 4 зодии. Моля да ни последвате. Благодаря. Везни. Октомври носи вълнуваща енергия за везните, с няколко ключови астрологични събития в техния знак, включително съединение на Меркурий и Лилит, слънчево затъмнение и новолуние, както и съединение на Слънцето с Лилит. Тези мощни влияния създават идеална среда за нови начинания, засилена интуиция и подобрени комуникативни умения. Везните ще се радват на повишена харизма и дипломатичност, което ще им помогне да постигнат целите си както в личния, така и в професионалния живот. Скорпион. Скорпионите имат причина да се чувстват щастливи през октомври, с навлизането на Меркурий в техния знак на 13 и Слънцето на 22. Това е период на дълбоко себепознание и трансформация. Естествената интензивност и страст на скорпионите ще бъдат подхранени, позволявайки им да се гмурнат в емоциите си и да извлекат ценни прозрения. Идеално време за лична трансформация, разрешаване на стари проблеми и укрепване на връзките с околните. Стрелец. Стрелците ще се радват на позитивна енергия през октомври, благодарение на навлизането на Венера в техния знак на 17. Този транзит ще засили естествения им оптимизъм и жажда за приключения, вдъхновявайки ги да разширят хоризонтите си, да пътуват и да се впуснат в нови преживявания. Любовният живот на стрелците също може да разцъфне през този период, с възможности за романтични срещи или задълбочаване на съществуващите връзки. Овен. Макар фокусът на месеца да е върху други знаци, овните също имат своя момент на слава с пълнолунието в техния знак на 17 октомври. Това астрологично събитие ще донесе кулминация на емоциите и възможност за приключване на важни житейски цикли. Овните ще могат да постигнат по-добър баланс между личните си нужди и отношенията с другите, освобождавайки стари модели на поведение и правейки значителна крачка напред в личното си развитие. Енергичността и инициативността им ще бъдат подсилени.